Указът, с който президентът Румен Радев е назначил Кирил Петков за министър на икономиката в служебното правителство, е противоконституционен. Това е решението, което Конституционният съд взе днес. По принцип не съм се запознал с мотивите да го коментирам. И второ, решенията на Конституционния съд по принцип не се коментират. Мога да кажа само, че ако България имаше повече министри, като господин Кирил Петков, ще да изглежда по друг начин. Благодаря. Знаехте ли вие, че той има друго ръка? Не, разбира се. Кирил Петков беше назначен за министър на икономиката в служебното правителство на Румен Радев, което започна работа през май. През лятото се появи информация, че Петков има двойно гражданство, което според законите на България не му позволява да заема висш държавен пост. Петков заяви, че е подал заявление до канадските власти, с което се отказва от това гражданство на 21 април. Няколко месеца по-късно той съобщи, че разполага с документи, според които не е канадски гражданин. Да припомним, Конституционният съд беше сезиран от 55 народни представители от ГЕРБ от 46-то Народно събрание с искане за установяване на противоконституционност на указа на президента Румен Радев от 10 май в частта, свързана с назначаването на Петков.